се. Тихо, сега, че Вилян ще ни записва на видео. И здравейте, пича, Виляне, аз съм Вили Гейминг и днес сме така, аз, Крис и Лео и ще играем Roblox Казарма. Много яка тази игра, заповядайте в Република България сървър. Преди да започнем да играем Казарма, абонирайте се за този канал и лайк и шервайте с камбаната, защото е задължително. Така, нека да започваме. Така, първо да ви представя, това е господин президент Крис Велев. Да, тук малко колата. Така, Крис, малко козирувай така пред хората. Така. здраве желаем. Здраве желаем свободно. Чат. Господин президент, ако може да ни изведете из казармата, да покажем на хората. Да, разбира се, само малко, че тук стана ПТП. Крис, нещо кажеш на хората за YouTube канала. Так, имам идея. Кой ще гърмиш, ляво ли Така, бе? само да кажа. Канала на бате Вилян е много готин. Вилян е бе какички. Стиго бе! Майко! Изи. Ти си много тъпе за YouTube. Аре, елате тук да ви разходим из казармата, дами и господа, така. Чата тук малко... Колата отправили сме. Абе, Лелко! Лео, ти си Значи, уважаеми дами и господа, това ни е първото игрище, на което ще видите как Вилян и Лео се състезават след малко. Там ни е стрелбището. 3 терена стрелбище са смешени. Вече имаме нови оръжия, както знаете. Там е сградата за генерали. Да, можем да я покажем. Тук е плаца, където сега ще малко по-тихо, че сме на видео. Правим видео. Добре, съжалявам. Така. Тук е вторите препятствия за минаване, доста по-трудни, които са. Там е ареста. И тук вече е площада за тържествено приемане на военни и изпращане. Общо взето, това е. Така, Крис, кажи днеска на хората каква ще ни е първата ни тренировка. Дами и господа, днешната първа тренировка ще ни бъде обикаляне по терените. Демек, на по-прост език казано, тренировка. Сега, на първи терен ще видите как Лео и Вилян се състезават. Така. Чат малко тук ще ви изложим. Аз ще споделям на Сашито да гледа. Някой ми е писал, така, добре. Сега. 3, 2, 1, давай! Гледай чата, това е самата тренировка на военнослужащите и на войните. Който е военен и гледа в този канал, нека да бъде поздравен. Малко да не даде повече информация, а не двама-трима идиоти тук. Не така, Крис. Така е. Коста тук. Пасвам майката. Браво. Хоп. Виляне, играй правилно, бе. Така, заповядайте в колата, военни дами и господа. Вилянчо. Гледай тук. Чата са, отиваме към вторият терен. Мисля, че на втория терен ни води, да? Така. Това е вторият терен с по-трудните. Лео, заповядай, заставай. 3, 2... Аз тръгнах вече, тъй че... Давай. Нищо, Виляне, спокойно. Тук няма да минам. Виляне, правилно. Виляне, бързи се, бе! Иначе убийство. Ще разгледаш и селото набързо.
Лео, Браво, аре, бе, Виляне. аз съм по-бърз. Нищо няма да пропусна. Виляне, играеш правилно, иначе те застрелвам. Така. Хоп, хоп. Ей, значи. Връщай се. Лео е виновен. Знам. Нищо. Ей, Лео пак си виновен. Еми Лео, той какво направи, бе? Лео мина вече пребят ти докато дойде. Браво, браво! Ей, Вилян първия път. Браво, президента. Айде. Президента малко еба майката на колата. Ей, сега напрегнато, кой ще спечели, Лео или Вилян? Чата, пишете долу в коментарите кой ще спечели, аз или Лео. Ей! Между другото, Крис, за първи път правим такова клипче в казарма и много ми хареса. Надявам се на теб да ти хареса. Готово е, да. Но ще ви кача, ако няма проблеми, също да я качим в YouTube. Първи съм. Браво, Лео, браво. Саши, нали нямаш проблем да те включим в YouTube? Не, ама... Как ще му качите? За Бога. Еми ще гледаш как го правя, не? Вилян има YouTube канал. Да. Виляне, аз те чекам в колата. Аз не Моля! знах. Опа! Давай, браво. Така, сега тука. Браво, Виляне. Сега да се изтресиш пак. Ей, сега. Опа! Айде! Мина го. Еми чат! Така, дайте да се строим. Браво, сега. Дайте да се строим за накрая на видеото и пак продължаваме. Сега отиваме да строим на почетния плац. И там ще завърши видеото. Имаме летище. Стройте се. Така, уважаеми дами и господа, това беше днешното видео на Вили Гейминг канала. Надявам се да ви е харесало това видео и с камбанката и лайк, и шервайте, и споделяйте с приятели, защото е важно. Така че до нови срещи и до скоро. Бай-бай!